Здравейте, добри хора! Докато вие си гледате новото видео на Имение Хао или Бохо Солс, аз трябва да фана да направя компост, защото от много време го отлагам. Вижте ето тук тия купчини, онези купчини, онези купчини. Трябва да ги смеса с тора. Преди това искам само да ви покажа моите любими животинки каква мизерия ми правят. Ето ги. Грахчетата, вижте, са ми ги изровили. Не им сложих пръчки. Бяха хала, просто аз ги глезя, а те ми правят номера. Ето, вижте, тук едно грахче има, което вече е покълнало. Тук вижте колко много грахчета и са ми ги изкарали. Ето, това е покълнало. Ето, тук вижте какво става. Личи ли си? Те са покълнали и някой хубавец или хубавица ми ги е разровил. Затова, преди да започна с компоста или каквото и да е друго, вижте. Те просто ми правят върта тия животни. Аз се грижа за тях, а те ми правят мизерик. Да, преди да започна с другите задачи, ще сложа пръчки върху граха. Ето, той вече тръгва да покълва, обаче някой отгоре му прави номера. Ето и хубавци. А вижте тук лука и чесъна. При тях няма грешка, защото съм сложил. Ето. Лехичките си стоят идеално пълноценни, така както съм ги направил. И за да се погрижите тези хубавци да не ви... Защото те сигурно не знаят, че правят беля, въпреки че са супер интелигентни. За да не ми се налага да им се карам и да им се сърдя, просто ще наслагам пръчки върху тези лехи и ще се приключи с този проблем. Сигурно се чуди каква е тази арт инсталация, която съм направил в нейната туалетна. Но за да имаме лехи грах, трябва да си ги защитим. Ласката също помага и на това мнение. Сега имам още една дребна задача, която ще свърша. Преди да започна с поедрите задачи. Така. Време е да си допълним лехичките с малинки. Вече засадих и новите, и старите, и в общи линии имаме две редички с малини. Сега това, което ще направя, е на всичките малини или поне така на снопчета да им сложа по едно колче с цел да имат стабилност, нали, при дъждове, ветрове. Това го правя по препоръка на Мирката, който ни е нашият най-верен помощник относно малините. Да, така, сега ще ви покажа какво ще направя. Обаче
Малинака е готов. Сега трябва да си обещая или пред вас официално да обещая, че цяло лято ще го поддържам. Да изглежда по този начин. Редовно ще го поливам. И дай Боже, наистина и ние да си имаме една малинова горичка тук. Сега вече е време да се прехвърли към следващата задача. Не знам дали на вас ви е омръзнало да слушате от мен. Сега почвам да правя компоста. Но на лорката със сигурност вече е омръзнало. Дори почвам да ми се мръщи. Сега вече наистина започвам да правя компоста. Няма много да ви ангажирам с целият процес, защото вече съм ви го показвал обстойно, но ще го видите в видеото, което ще кача ето тук горе. Вече тук съм започнал да слагам това са таблата от космосите, от цветята, които са сравнително твърди. И по този начин ще си позволя един вид компоста да се дренира. Ако има повече вода, тя да изтича надолу. И същевременно малко или много ще спирам, ако отдолу идват картици. Та върху тези клечки и малко други органики има тук там. Тук има някакви хранителни отпадъци съм фърлил последно време. Там имам някакъв слънчоглед, тук нещо друго. Та върху тях слагам оборската тор. Ето вижте, една от причините, поради която не бих ви посъветвал да си сложите директно оборската тор в градината. А именно, че тези семенца от разни растения ще покълнат и след това ще си имате плевен. След като сложа един ред от кафявото, ще полея обилно с вода. Ето тук съм си приготвил един маркуч, който идва от онази цистерна там с дъждовна вода. Важното е да не използвате чешмя на вода, тъй като тя е хлорирана и ще ви убие част от микроорганизмите. Така да е. В случая сложих две колички тор върху органиката, която имаше натрупана отдолу. И сега обилно ще полея, докато видя, че наистина е мокро. Тъй като тази година изглежда да е доста суха, ще гледам да подложа влага още от сега. А сега аз ще гледам малко по-бързо да работя, защото Лазар и Алмая спът и като се събудят, на лорка ще изстане трудно. А за вас сме подготвили нещо много интересно, което ще видите малко по-късно, а аз утре.
Днес решихме да извадим малко разсада навън, понеже доста се издължи, малко да заякне. Той е почнал вече да прави трето и четвърто листенце. Така, ще ги наблюдавам днеска и ако им е студено, ще ги приберем вътре, но тук в момента някъде около 10 градуса, предполагам, че през деня ще стане още по-топло. Има влага, няма да ги поливаме. А това са и чушките. Май тях не сме ги снимали още. И те избиха. Гледайте колко са много. Ето интересно, тук сложих един друг сорт, обаче нито едно не поникна, докато тези всичките си поникнаха. И така, тук как хубаво мирише тези зъмбюли. Те цветя всичките ми ги подариха за изписването, обаче още не съм ги засадила. Аз се чакат редайте. Ама няма как всичко. Аз много пъти съм казвала неща, които не се ядат, на мен не са ми приоритет толкова много. Но да, те се прецъфтяха тези зухарчета. Така че ще ги засадя скоро. Чакам. И зъмбюлите. Да, между другото всички цветя зъмбюла ми е най-прекрасен. Маленкана на аромати. Кажи, който е младеж тук? Гостмайстер. Който ще свърши общашката работа тук накрая. Това е Тони До. Дай да те снимам. Това е Тони, наш приятел. Или по-скоро на Халил приятел. Е, и твой приятел. И мой приятел, ама стар приятел на Халил, който вече за не знам кой път идва тук да ни помага. С селските занимания. За което благодаря. Той не е професионалист. То как се казва? Арборист. Арборист. Не, даже Халил кара курс преди... преди две години. За работа с моторната да. Земя. Да, да. Да не си срещаш такова. Колкото почнеш да носиш бутуши. Айде, аз съм да готвя. Айде, ти да готвиш. Супер се справя. Да. Явно тази седмица ще завършваме проекти. Вчера почти свърших компоста, а сега с Тонката ще оправим улицата. След малко той ще се покатери на тия черници, защото те са станали опасни. Има вероятност да паднат или на пътя, или към къщата. Тази череша... Тази череша е много яка. Да, е така височина да се избие. Да избухне. Защото не мога да спаси нагоре пък. А брашляна? И да го махам. Сега доста добре се развива нашия проект. Махнахме там една череша, която беше наполовина върху покрива на къщата и не съборихме нито една керамида, което е похвално. Ето тук имаше някаква топола или бряст или някакво дърво, което не успяхме да разпознаваме. Беше легнало буквално върху ето тези керамиди тук. И вижте, след като го отстранихме, няма нито една керамида на земята и ние сме здрави. Понасъбрах малко дърва за зимата. А сега следващата задача е да поукастриме Тонката за поукастрие, ето тази черница. Той се качи да види какво е положението горе, без да реже. И тук има една огромна хралупа. То реално, това дърво сигурно е вековно, не да? Виж колко е широко, може би
обиколката му е над метър и половина сигурно. Обаче е доста опасно. Тук е съборило на хората комина и покрива, което мене не ме притеснява толкова, обаче ме притеснява, че може да падне върху пътя и върху нас, или върху децата ни, или върху някой друг. Ето там горе виждате, има един клон, който се е счупил и е просто въпрос на време да падне. И това бая работа. Сериозен проект, с който ще се зафанем сега. В този ред на мисли, докато чакам Тонката да донесе другата екипировка. Онзи ден с нашия приятел Краси много се забавлявахме, който е пожарникар между другото, и той разправяше, че имал една черница над неговия покрив, която била виснала, и бил извикал арборист да я махне, и той му казал някаква цена. Краси вика: о, час, за тия пари ще си купа и стълба, и сбурия ще си купа, и сам ще си я урежа. След това разправя: и сам си я урязах черницата, а той е пожарникар, пак казвам, знае как да използва сбурия, въже и тем подобни. И вика: обаче докато урязах черницата, малко съборих покрива и верно, и паднаха там 15-20 керамиди, ама то керамиди има на село. Та искрено бих ви препоръчал, от чужд опит, не от мой опит, да не предприемате прекалено рисковани действия, ами да потърсите професионалисти. Иначе, защото толкова близо са ги съдили на времето черниците до това, до къщите. Те са гледали такива буби, са правили куприени буби. Ако се чуете каква е професията арборист, е това. Много висиш на дървото и да режеш. И да опазиш къщата отново. Както и по-рано ви показах, той комина си беше заминал предварително. Викаш има и нататък. Но и там давай, тук за двата зима ще имаш. Оха! И както мислехме с лорката, че ми остават още няколко часа работа по улицата, за да бъде завършена. Така днеска с моя приятел Тони ни отне няколко часа само да изчистиме онези. Ето онази черница, която е огромна. Но най-якото е, че вече смело мога да твърдя, че този проект е завършен. Като, разбира се, остава да свършим и най-забавната част. А именно да изгориме тия клонаци. С запалването на клоните ще започне там отдолу, от началото на улицата, близо до чешмата. Тук малко съм покастрил. Тази утре ще я довършим евентуално, ако има време. И ето тази. Тук гледайте какво става. Бая рязане. Падна и там на ъгъл изрязахме още една. Но вече всичко е съборено и почистено. Ще стане много яка улица. И между другото, това, което ми харесва супер много в стила на работа на Тонката,
е, че той не е дошъл просто да среже някакво дървета издъно. Ами му формия глави. Ето тук има един... това е една слива, която е супер стара от тези завъртените. Изгнила на много места, но има и малко живец. И решихме, че ще оставим така тип бонзай. Ето там малкото. Ето тук има един глок, който също оставихме. Ето там има още един глок. Мисля, идеята ми е не да изрежа всичко, ами просто да махна това, което е излишно транаците, а пък да остава красивите дървета. Сега ще започна тук да паля и да видим какво ще се случи. Малко ще трябва да ги дръпна тези колонаци към улицата, защото са много близо и може би ще опушат орехите. Обаче, е, сега ще се справя и с тази работа. Да, тя си готина. Покой си? Си чува. Тя като... гледа се речето. Като такова... Виж, като тих да слаза и... Тя е това, садка няма гота. Не така ме... Не ли ние ще ги... А, така, а що? Що ме да се задържи? Да. Е, това като ставиш трима мъже. Селски кин. Какви били правят? Лазар, че ела мама насам. Лазар, ела насам. Ела тук. Това се мога да прескачам огъня. Да, тук ми правят жарава. Опа. Гледай ме. После ще ходя босна. Тук ли? Да. Утре? Утре. Други ден. Други ден по-скоро. Лаз, какво става, мало? Лаз да прави че аз е като бат по-мал. Аз не се вижда. Чувате ли чакалите как вият? Чакалете. Чакалете. Какво ще кажеш, любов му за днешния ден? Но пълноценен. Ползатворен. Ползатворен. Браво. Завършваме проекти. И аз отмятам доста задача вкъщи. Ти си незабележимия. Да, това видео съм малко по... рядко сянка. Появяваща си. Ще работиш в сянка. Но и аз съм някъде там. Упаковаща, написваща дневници. Да. Не, си мисля, че върси почива по цял ден. Не. Нищо, ще има много дами, които ще се зарадват да, с подарък за 8 март. И в този ред на мисля, че сте 8 март на всички дами. Какво ще им пожелаеш, любов мой? Въпреки, че при нас още не е 8 март. При нас още не е, обаче видеото, което ще гледат... Не знам да пожелаеш. Какво ще им пожелаеш на дамите? Да са обгрижвани. А. О. Мъжа им да почиства в къща. Да съди градината. Ти то, какво ще им пожелаеш на дамите за смърт? Оле! Оле! Ми, да, той са на хлебката е доста добро положение. Може просто да са... Да са дами. Да, за себе си. Да пожелават да са обгрижени. А, така. Да позволяват да го пожелават. Ето това. Жените позволяват да бъдат обгрижени. Лазо, ти позволяваш ли да си обгрижени? Ето го гледам. Да, мамо. Това е много добре. Много е добре на детето. Добре, се грижи за себе. Добре, айде да ходим да вечеряме. Приключихме с работния процес за днеска. Да, още 5 минути се прибираме.
скромно подкастерене, което направи Тонката. Той реално оформи короната на този орех. Друга малко такива пръчки. А ние с ласката отдолу помагахме в събирането на клонките. Гледайте от едно леко подкастиране, колко много клонак се натрупа. Тези клони няма да ги горя, ами ще ги надрубя с дробилката. Сега вижте ореха колко добре изглежда. Днес времето е малко такова мъгливо. Нещо друго, което направихме, следете тези тук, което Тонката направи, присадки. Някой ден ще стане една стълбичка. Срастване, да, срастване на наклоните там, виждате. Някакъв момент, се надяваме или ще видиме, ще стане една стълбичка така нагоре. Аз си го представяме от такава ласка, чик. Има да се катериме. Лазар е супер впечатлен от екипировката и оборудването на Тони. И ще го правим колега. Айде сега на другия орех да ходим. Следващия обект е ето този огромен орех, който всяка година ни дава солидно количество плод. Обаче се е разраснало много и Тонката ще се погрижи да изглежда по-добре. Сега Тонката, като един професионалист, който е изкарал курс в Австрия и след това доста курса в България. Тонка, ще ни кажеш ли някои важни неща за катерането? Даже не знам, а да, идеята на това върхче е да го кастриме, така че да му лекотиме периферната част на клоните, за да не се чупат от сняг, да махнеме някои сухи и да го проредиме лекичко. Съвсем леко, така че и за бъдеще да е лесен за катерене и да може да се поддържа по-добре. И то по този начин и като си расте да става по-голям, ще е по-лесен за работа. Да. И за бране същото време, ти предполагам си го брулиш. Брулях, аз един прът 4 метра го бухам. То и това е идеята. И се катеря и го бухам. По-лесно за достъп. И все пак си една тука на покривите, да не има големи изчупвания. И е близо е там до жиците вече, там вижте, да. Почти са допряли. Защото всяко дърво си се самолокастри от само себе си. Идеята е ние да го локастрим както баш искаме. А какво би ме посъветвал като се катера по дърветата? Те зависи какво правиш, за бруляне. Не, за брулене ми имам, гледам се държа, но то пак хубаво се бръзвам. Пак, ако има, като имаш седалката, се бръзваш. Опа. Ласко ми, май. Ти гледай какво става. Всичко пада. Камъните падат. Всичко пада там, ласко, камъните падат. Имаше една песен така, камъните падат, тата, и ти мога да паднеш. Много е важно също си поддържате инструмента изправен. И това и Лазър може да ви каже. Нали, тата? А, така, ма тучи хубаво веригата. Да може да реже. Че ако не е наточена, как ще реже? Това е за друго, тази, това е за боядисване. А с Тони също си говорихме и друго нещо много важно. Ето вижте този бетон тук как е напукан. И това се случва заради корените отдолу. Дори дрънчина места. Отделно ето тук имаше един клон, който буташе зида, когато купихме къщата. Да, с редовната резидба на короната и изкастрянето по този начин се намалява и растежа на корените, защото те ми изкривяват. Ето тук може да видите гаража как в края просто вратата започва трудно да се отваря и затваря, и това цялото се случва заради корените на ореха. Когато ги намалиме корените, когато намалиме короната, ще ограничим и растежа на корените.
А. Малка прическа. Големи. Голяма камара. Какво правим? Красота. И жанката малко. Красоти. Отцъкахме. Както моят приятел Тони казва, след като поработихме, е време и да се поиграем. В този мрачен ден свършихме бая работа, основно той. Подряза този орех, онзи там орех. Ето там една джанка имаше, която беше съвсем в близост до жиците. Отпред от другата страна още една джанка. Ето тук една круша имаме, която също полуформи. И това, което ще си играем, е да се катерим на ето онази там върба. Виждате ли, той вече не издържа и се качи. Аз също ще се катеря. И затова се вълнувам. Интересно ми е. Приготвил съм си... То по-скоро не съм си приготвил, а това е екипировка, която съм събирал с годините. Имам седалка за катерене. Въже е динамично също. Катерене, това ми е триона. Имам тук разни карабинерчета, прусек. Ето тази лента я ползвах, това ми беше флип лайн за рафтинга, когато бях рафтинг гайд. С тази лента преобръщах рафта, ако се обърнеше или неумишлено. Тук имам едно протриващо, което имам още от годините, когато съм се катерил напред-назад. Имам една ролка. А също така Тони ми е дал малко от неговата екипировка. Та сега ще бъде интересно. Взел съм си моята кастрачка-резачка. I'm hell. Не е като неговата. Обаче, за това, което правя аз, си върши перфектна работа. Първият ми опит за катерене на дърво с осигуровка беше доста вълнуващ, мога да кажа. И вече гледам тонката с повече разбиране това, което прави. Но дълго време обмислях да започна да режа ето тази тук върба сам, обаче без неговото присъствие, честно казано, ме достраша и срязах само там няколко клона. И след това се отказах. Та човек трябва да има знания и умения за да прави такива работи. Сега той ще пореже малко тук. Шефе, сте срязал дървета, дай да свършим нещо. След като окастрихме върбата, окастрих и косата. Толкова много дърва трязахме сега, не е ли време да заседим някой? Да, не това ти казвам. Ама, трябва да споделим каква е мисията ни. Еми, лърчете. В нашето семейство тя е. Човекът, който чете повече, чете и установи, че на времето, когато хората не са раждали в болници, ама са раждали на полето или в къщи, плацентата не са я изхвърлили или не са я ползвали за козметика или да си хранят животните, а са я заравяли под плодни дъвчета. Затова днес, в този приятно мрачен ден, ще засадим прасковката на Алмая.
Исках да добавя, че в болницата, в която раждах, ми питаха още преди да родя дали искам да си вземе плацентата. И аз бях сигурен, че искам. Да, ето, тук е моята плацента. Или т.е. най-ома е плацентата. И сега... Нашата. Да. И сега ще засадим прасковка. Само, че трябва да избиснем къде точно. Ти къде се представяш? Ето тук може да има едно дърво. Което след това ще прави и след време сянка на малините в някакъв момент. Дали е добре да прави сянка? Не, ми те са... нямат нито такова. А другите варианти са натам. Там бил. Е, там фонзи е бил, може да има едно. Виж, тук има една ябълка, един кестен и е там може да има. Не, добре, айде едната там да засадим. А може и някъде там пред вкъщи в онази редица. Ябълките, може там отгоре след ябълката, горния ага. Го. От люката е там някъде. Да. Ми хайде там до люката да имаме сложим три плацента. Там да бъде плацента. Да. Добре. По-близо до вкъщи. И тук другата, и там третата. Тук това е първата праскова. Е, тя прасковата колко сянка да прави на малините? Да. Е, малините обичат слънчеца, така че... Там имаме череша, която идеята е беше някъде от покрива на гаража да си берем череши. Надявам се да се случи. Някъде. Айде, да бъде и пребъде и да има големи, хубави, сочни праскови тук. Да берем за децата. Да е Боже. Ще ми сложи на колко. Децата сами да си берат. Орката вчера няколко пъти ме попита защо с Тони сме решили да подкастряме върбата вместо да си оформя дръвчетата в градината. И вижте го отговора. Не е ли супер, супер яката върба? Един гигантски бонзай. Друго, което направихме, забихме ето тук тези пръчки върба, които в някой момент ще сраснем с дървото ето тук също. Точно под ето този клон. И там, и там, и там, и там. Един ден ще стане много яко, уникално е просто това дърво. Тук целият двор беше една огромна джунгла, която постепенно аз почиствам. Точно заради това дърво. Онова там, следващия проект. До който не се знае кога ще стигне. Трябва да го коса. Натам трябва да я разчистя. Имам дърва да си събирам. Имаме доста работа. Да ви кажа един вид, Сусан. За 8 март, разбира се. И една жена пита мъжа си: скъпи, купи ли ми подарък? Мъжа: да, мила, разбира се, че ти купих подарък. И тя: ама, дали ще ми хареса, как мислиш? И мъжът: ами, ако не ти хареса, ще ми го дадеш на мене. Знаеш ли от колко време си мечтава точно за такава резачка? А ето така изглежда компоста. Тук една част я напълних баяна високо. Тук другата. И истината е, че имам още супер нова органика. И тук, и тук. И ето е там долу. Имам тор. И това, което измислих за останалата органика, е да си направя един открит компост. Но това ще ви покажа по-нататък. Айде сега да продължаваме с засаждането. Малко кръв. Може би заради което беше паднал хемоглобина.
Добавихме компост. Не компоста ми, а калифорнийски тор. Тор от калифорнийски черви и тук кампочета добавихме и пръст, да се дренира по-добре. И хайде, дано да тая праскова да е сладка, колкото дъщеря ни. И сочна, колкото дъщеря ни. И да бъде и пребъде. Най-важното е да се хване, някой ден да ядем праскови. Дали ще има за компот е друга тема. Нали така? Да. Благодарим ви, че и този петък бяхте с нас. Благодарим за подкрепата и съжалявам, че този път толкова за кратко бях част от това видео. Но, тя беше скрит зад камерата. С малки дечица малко по-сложна работата се оказа. Ще споделим отдолу сайта на Тони и Facebook страницата му. Ако имате нужда от услугите на арборист, препоръчваме ви го. На нас ни е приятел и много пъти ни е помагал с много дръвчета. Така че с две ръце го препоръчваме. Аз бих ви помолил да не предприемате рисковани действия. И просто, ако не се чувствате на 100% сигурни в това, което правите, по-добре потърсете някоя помощ. Поне така бих направила аз. И така правя, честно казвам. И така, до другия петък в 8 часа. До скоро! Чао!